Здравейте, вие сте с Music Space TV. Аз съм Нина Петкова и съм на Trolley, Snatcha, Парти в Mixtape 5. Хайде да потанцуваме! Уникал факти! Катрин Иванова Попова се казвам! Лили Иванова! Забавлявам се с много-много хора съм. Май на всички ни е доста весел. Супер! Много да, съм случайно дойдох и съм много очарована. С кой си дошла днес? И с много приятели. И окей, готвим партита, да. Защо си така странно облечен? Защото имам проблеми с полицията.